Здравейте и така, как да инсталираме Oracle Instant Client и ODBC поддръжката в Windows 10. Значи от страницата на Oracle, Oracle Instant Client Downloads for Microsoft Windows 64-битовата версия. Ако се върна стъпка по-назад, тук ги има и за другите версии. Ето тук е 32-битовата версия. Тази за Itanium не ни интересува в момента, има за Linux и така нататък. Значи нас ни интересува Windows 64-битовия. И трябва да се свалят две неща, като минимум. Значи има Basic Package, има Basic Lite Package. Разликата между двата пакета е само в това, че първият поддържа повече интерфейси на Oracle, т.е. повече приложения могат да се свързват, ще могат да се свързват с този клиент. Клиента, който е отдолу, има така по-ограничени възможности. Така че горния е напълно достатъчен. Така. Сваляме го това нещо. Аз вече съм го свалил и при мен се намира ето тук. Значи единият zip файл. Ето тук. Instant Client, Basic, Windows 64 и така, самата версията. Значи това нещо трябва да се разархивира. Ето го тук при мен в разархивиран вид. Вътре има една директория и може директно ето тази директория, т.е. вътрешната директория с по-краткото име, просто да я копирате и да я пренесете на устройство C. Ето тук устройство C и ето го тук Instant Client 1912. Така, ето го тук. След което второто нещо, което трябва да се свали, това вече е самата поддръжка на ODBC. Значи тук има SQL Plus пакета, различни инструменти, GDBC има, на нас няма да ни трябва и ето го ODBC пакета. Zip файла, значи просто штракате, сваляте и отново, тъй като той при мен е свален, ако погледнем в директорията, където са свалените файлове, Downloads, ето го ODBC, Windows 64 битов, версията, zip файла. Разархивирате zip-а, значи важното е едното и другото да ги разархивирате. Разархивирате zip-а, има пак директория със същото име и това, което трябва да направите, и то тук е описано в инструкцията, но след малко ще стигнем до там. Третото нещо, което можете да свалите и веднага то се вижда ето тук още отгоре, ако се прочете внимателно, Basic Package, и пише, че 19C пакета изисква Microsoft Visual Studio Redistributable. Това са едни такива специални пакети, които включват поддръжка на различни библиотеки, свързани с това, което инсталираме. Значи, тук също штракате, аз го отворих в нов таб. Значи за Visual Studio 2015, 2017, 2019 са ето тези три файла. X86, това е за 32 битовите. X64 е за 64 битовите и тези ARM не ни интересува в момента. Значи просто штракате. Свалянето става доста лесно и бързо. Пакетът е съвсем малък. И ето при мен е записан, ето тук, ако скачим две нива нагоре, ето го този пакет, който днеска съм свалил, просто имам второ копие. Така, сега, следващите стъпки. Ако се върнем към страницата на Oracle и отидем към инструкциите. Значи инструкциите са много понятно написани, намират се най-отдолу. Просто трябва да ги следваме. Ето тук съвсем кратка инструкция.
Значи ние сме го свалили. Така. Имаме го този, ето това нещо го имаме тук. Само че аз съм го копирал не в C-Oracle Instant Client, а директно съм сложил Instant Client в C. Няма много голямо значение кое от двете ще направим. Така, след което това, което трябва да направим, тук е казано това нещо, обаче малко така не става от раз ясно за какво трябва да направим. Пише unzip the packages into a single directory. Тоест трябва да просто втория пакет да го преместим в първия. Значи копирате, ето тези всичките файлове ги копирате и ги местите в втория пакет. Ето тук вътре. Просто copy-paste. Аз в момента ги имам. Затова ми казва, че ги имам. Тук извежда такова съобщение, така че мога просто с skip да ги отхвърля тези. Така. Добре, останалите. Така. Значи след като сме ги копирали, копираме и цялата ето тази папка. Просто взимате, копирате папката и я слагате в устройство C. При мен вече е в устройство C. Ето тук. Така. Следващото, което трябва да направим. Така, значи сега трябва да редактираме една променлива на обкръжението, която се казва path. Така че на този системата да вижда библиотеките, които се намират в тази папка. Като в path трябва да добавим пътя до C Instant Client. Тоест този тук път трябва да го добавим. Така. Значи може да го копираме. След което в полето Search пишете, почнете да пишете, правилно, почнете да пишете path. Той извежда ето първото Edit the System Environment. Штракаме в това нещо. Отваря се диалогов прозорец, от който избираме ето този бутон Environment Variables. И ето тук сега в горната част, защото прозорец е разделен на две части. Може и на двете части може да се направи, разбира се, но тези променливи, които са в горната част, се отнасят само до потребителя, с който в момента работим. Тези, които са долу, това са системни променливи, важат за всички потребители. Освен тази разлика, имайте предвид, долу можете да нямате права да редактирате и като цяло редактирането е по-критично, нали? Ако сбъркате нещо, може да има по-сериозни проблеми. Долу, горе, не е толкова фатално, ако нещо сбъркате, защото долната част, основната, работи без проблеми. Така и тук да, можете да имате права да редактирате тези променливи. Така. Значи вие може е така да го виждате това нещо. Чист, в чист вид. Да няма въобще такава променлива пав. Значи ако имате такава, избирате Edit. Ако нямате променлива, която се казва пав, избирате New. Така, пишете пав с главни букви. Макар че за Windows няма толкова голямо значение, но по конвенция така. Пав. Правите пейст на този път. Ето така. След което внимателно слагате точка запетайка. Точката запетайката е разделител между отделните стойности. И след което слагате процент пав процент. Какво означава това нещо? Към променливата пав добавяме ето този нов път, който е до Oracle Instant Client. И към този път до Oracle Instant Client залепваме останалата част от пътя. А
Ако не залепите останалата част от пътя, е възможно да имате проблем с стартирането на някои програми и така нататък, тъй като вие ще загубите цялата останала част, която съдържа и пътища до разни системни директори, там където са записани програмите и така нататък. Така че ето, внимателно трябва да редактирате. Значи пътя, който сте копирали, точка запетайка, която е разделител между отделните стойности и процент, пав, процент. Окей, натискаме. И трябва да се получи ето такава променлива пав с пътя. Виждате, тук се добавяха много нови такива, които преди ги нямаше. C, Windows, System 32 и така нататък. Така че е важно и тези да ги има. Штракаме върху ОК. ОК. И сега. Нека само този прозорец да го затворим, за да ги направим така всичките стъпки. Като напишете CMD, се отваря ето този Command Prompt и трябва с десен бутон отгоре Run as Administrator. Така, като администратор трябва да го отворим този DOS Prompt. Сега, например, ако тук напишем Set. Само, че това нещо тук е на администратора. Да видим, има ли го някъде нашия път. Ето го тук. Значи C Instance Client 1912. Точно това, което, т.е. уверихме се, че пътя го има тук. Така. Изпълнили сме тази стъпка, след което трябва да свалим ето този Redistributable пакет, като тук е обяснено според версията на клиента, кой Redistributable пакет е необходим. Ние вече сме го свалили, остава само да го инсталираме. Ако не го инсталираме, RDBC драйвер може да го качим, но при опит да го стартираме се получава грешка. Така, значи отиваме сега там, където сме ги свалили нещата. В Downloads. Штракаме два пъти върху този клиент, т.е. пакет. Ето го тук 1519, Redistributable. Съгласяваме се, Install. Така, Install. И това нещо качва всички необходими библиотеки, за да може това, което свалихме, да работи добре. Така, толкова. Следващата стъпка. Така. Следващата стъпка. Така, това нещо не ни интересува тук. Така, сега трябва да качим самия RDBC драйвер. Значи сега. RDBC драйвера се качва много лесно в същия този прозорец, който така с Clear CLS, можем да го изчистим. Така, сега следващото, за да качим самия RDBC драйвер, CD, и взимаме пътя до устройство C, Instant Client. Така, ще тракаме на тази жълта иконка, копираме пътя, за да не го пишем, иначе можем естествено да го напишем. Значи написали сме CD, Change Directory. Като штракнете с десен бутон, той директно го поставя пътя. И като натиснем Enter, вече сме в тази директория. И сега в тази директория трябва да изпълним. Ето даже може, за така да се каже, за да сме сигурни, че наистина сме го инсталирали. Значи ако почнем да пишем ODBC, излиза ODBC Data Sources 64-бит. Така, отиваме на Drivers и виждаме, че в момента в Drivers има само SQL сервера на Microsoft. Така, сега. Тук трябва да изпълним една единствена команда ODBC. Е така, той ги дописва. Значи командата е ODBC Install.
Install. Така. Добре, и като натиснем Enter, само секунда да видя, може би нещо съм пропуснал да копирам. Значи uninstall има. Да, само сега ще ги копирам и ще го направим това нещо. Така, значи ето връщаме се тук. Да са разархивираните пакети. Аз копирах пакетите, но ги копирах не там, не на C. Значи downloads odvc. Така, ето. Така, тук има uninstall и install. Значи взимаме всичките и ги копираме на C. Така, yes. Ето сега вече имаме и odvc install. Че отново ще повторим действието. odvc install, ето сега го дописа. Натискаме Enter и ето се изписва тук Oracle odvc driver is installed successfully. Точно това, което ние искахме да получим. Сега ако се върнем към odvc data sources и погледнем в drivers, вече виждаме Oracle Instant Client и версията на този client. И сега, ако отидем в User DSN, User Data Source Name, Add Oracle-ския клиент, Finish, изчакваме го сега малко да заради. Ако отвори този прозорец, това означава, че сме се справили с задачата, може би 99%, нали? Възможно е да възникнат някакви други проблеми, но като цяло драйвера работи, този прозорец се отваря и оттам нататък вече трябва да попълним съответните данни за връзка, да тестваме връзката, дали е успешна и така нататък. Тоест, като цяло не е сложна инсталацията на драйвера, просто трябва да се следват стъпките и да се внимава кое как се прави. Еми, това е инсталацията на odvc driver на Oracle. Малко по-сложно става, отколкото при другите сървъри, но плюсовете на сървъра на Oracle са толкова много, че можем така да игнорираме това малко препятствие. Приятен ден и успех!